Историята на това филмче е много проста. Тук няма да чуете и видите тежки смислени слова за любовта ни към риболова и това с колко голямо нетърпение сме очаквали този излет. Няма да чуете и видите как не сме спали, защото сме нямали търпение да стъпим на язовира и да хвърлим въдиците. Или колко е бил дълъг пътят, който сме извървели заради тези риби. Също така и няма да видите изключително много ловена риба, ако трябва да съм честен. Не, в това филмче ще ви разкажа как имахме желанието да хванем една голяма риба и се провалихме грандиозно. Малко спящи, ама... Кара, бе! Ето, хубаво, че се събудиха малко преди да стигнем да язовира. Добрата новина е, че пътят наистина е оправен вече към язовира и не се налага да се трошим по... Алтай! Да. Защото можеше да е доста по-зле, а сме бая натоварени топ път. Хранихме. Така ли? Да, ето. Да не кажеш. Какво да кажа, бе? От ръка. Абай. Ей, там кобра. Има ли го снимано? Има ли го във филма? Няма го. Няма така, го. че... Там паркирахме лодката отзад. Не, бавката на страна. Нямаме лодка този път, като да не повярваш. Този път се изцяло от ръка. Истината е, че Ицето прояви желание да се научи на истински шаранджийски риболов. Какъв издил си! И каза: Ванка, дай спода, да рана, да лова истинска риба. И аз бях: добре. Дай вика на истински риболов. Здравейте, хора, аз съм Ванката от The Fishing Camp и днес сме на язовир Арбовия. С Ицето открихме новия сезон за 2024 година и решихме, че какво по-подходящо место от язовир Арбовия. Както най-вероятно се досещате, в последно време имаше доста така снимки и информация, че на язовир Арбовия има една страхотна риба от порядъка на 30 плюс килограма. И ние нямаше как да не дойдем. Нямаше как да се въздържиме и нямаше как да не си опитаме късмета. Така че стегнахме багажа, натоварихме джипа и дойдохме насам, за да видим какво може да сътвориме. По идея решихме да букнем 6-ти сектор, който се намира точно срещу брега, от който влизате в язовира.
и е близо до стената. Идеята ни е, че всъщност като сме близо до стената, ще имаме най-така благоприятните условия за риболов, понеже поне април месец, въпреки че в момента е изключително топло, навънка е едни 19-20 градуса и пече яко слънце, все пак водата до голяма степен на дълбочина е все още студена. Поради тази причина решихме да изберем малко по-дълбок сектор. Сектор, на който в повечето случаи се държат риби и така имаме доста по-големи шансове да хванем нещо готино. В предишните филми, които сте гледали, сте забелязали, че тогава, когато бях с Данчо, бяхме на 4-ти и на 5-ти сектор. Много хубави сектори, също държат много прилично количество риба и са в горичката, което създава определена доза така, комфорт и е красиво и готино. Но в момента сме началото на април месец. Въпреки че първите месеци на годината бяха значително топли, въпреки че в момента също е много топло, по-идейно е да се пробваме на сектор с по-дълбока вода. Нататък изплитнява до известна степен и най-вероятно няма да държат чак толкова много риби. Въпреки че когато дойдохме, колега от съседния 5-ти сектор всъщност сподели, че той е тук от няколко дена и до момента е направил много добър риболов. Бих казал, че е отличен риболов. Той ще остане до неделя, така че горе-долу паралелно ще вървиме. Казвайки това, нали, нашите шансове в момента така са доста реалистични. Смятам, че са доста реалистични, въпреки че на язовира не е пълен до козирката, не всички сектори са заети на максимум, има може би още 2 или 3 сектора заети, но въпреки това, нали, е сравнително празно и имаме реалистичен шанс да изкараме прилични риби. Ние сме дошли за една конкретна риба, 30, даже 30 единица по спомен, и се надяваме да я хванем. Ицето работи в близост до стената. Неговите пръчки са разположени така, че са обхванали почти цялата стена, докато аз лова в дясната част на сектора, около колчето, което разделя отсрещния бряг от нашия бряг. Като едната ми пръчка, лявата ми пръчка е на 50 метра разположена, а пък дясната ми пръчка е точно на ръба на сектора, което е около 94 метра в момента, защото и нивото на язовира е доста паднало. Не е съвсем това, което е било примерно летните месеци, когато се е понапълнил и така нататък. И в момента от мястото, от което съм хвърлил до колчето, разделителното колче са 94 метра. Така че това е място, на което въдиците са вкарани във водата. Спода в момента ми е клипсиран на 85-6 метра. Така че мисля, че спрямо дълбочината, на която ловим в момента, там около колчето, около 4 метра, мисля, че би трябвало достатъчно добре да компенсира метрите. Захранили сме, вкарали сме въдиците във водата, на ицето му удари една змия, която мина през кордата и ние решихме, че е риба. И чакаме. Това е за сега. Ще видим как ще се развият нещата. Надявам се съвсем скоро следващото включване всъщност да бъде с риба. Айде! Ама не мисля, че е най-голямата. Тък му се канех да ти обясна за камерата, между другото, като евентуално удари. Чай, гледам да фанем хоризонта. Това е много важно, брат. Кот тако. Риба мога да ни изкараме, обаче крив кадър не трябва да имаме, да знаеш. Другия път само нивелирче ще хода. Ванка, какво ще кажеш? Как са моите въйци? Много добре. Гледай как са гъни това 3,5 либри.
Честно казвам, не мога да определя спрямо рибата, която вадя. Трябва да я изкарам. А тя много тъпо и упорито иска да влезне под другите ми въдици. Ти имаш една. Така де. Но не мисля, че е голяма. Не. Не е най-голямата. Покажи кепване. Водата студена! Тази вода е студена. Не знам, аз не влизам. Не ти трябва, брат. Това е на дългата пръчка, между другото. Чай, сега ще си намокрим и гъзо. Това бе. Айде. Чай, че от тия пастърви един шаран не мога кепнат. Ай, готов. И малко след като обяснявах как чакаме първата риба, ето и първата риба. Не от най-големите, определено има доста по-големи риби тук, но е доста добър и борбен екземпляр. Мисля, че някъде около 5-6 кг, нещо от сорта. Прилична риба. Люспак. Удари на дългата. Снежен човек. Да, снежен човек беше. Така че много хубава, прилична риба. Добре, започваме. Отървахме капото, дет се вика. Айде честито. Не. Ще се измокра цели. Супер. И айде да я връщаме и да карваме обратно въдицата.
Що гледаш така? Любов на природа. Така ли? Да. Там случайно нещо изпляска, май. На най-лявата, дето ти я премести. С малко. Малко, ама достатъчно. Сега ще е много тъпо рибата да се преместила там, между другото. Понеже не съм си поглеждал въдиците от известно време, понеже се занимавах с въдиците на нечи друг рибар. Не знам за кого говориш. Да, рибари на язовира доста. Да, има си. Та реших, че е крайно време, защото стана 6 часа да взема да презаметна въдиците. И ще почна от късата. Късата ми е лявата пръчка. И това, което преди малко направих, беше да си разделя храната. Имам храна за късата и за дългата дистанция, защото в момента лова с два вкуса. Единия сладък, другия изцяло рибен. Нали. Тайгъра, който е сладкия вкус, ще ми бъде на късата дистанция. А пък на дългата дистанция ще остава ред сторма. Нали. Храната в момента е разделена по този начин и това всъщност, което правя в момента е да си вържа нов монтаж за късата пръчка. А в канала няма ли да се покажат скоро време и монтажи как се връзват? Би трябвало скоро да ги направя. Не, гледай сега, проблема е следния с тия видеа. Аз съм ги направил, снимал съм ги. Даже половината съм ги монтирал, обаче не ми харесват как се получиха. И това е причината да имам едно такова видео качено до момента. Просто защото не ме кефат, трябва да ги наснимам наново, трябва да ги монтирам наново. И... виж, изпляска е там, точно къде ти е средната пръчка. И като го направя това, всъщност вече тогава да тръгна да ги качвам, нали? Защото в момента просто не ме кефат. Това е истината. И като ги направя... разкажеш ли до сега как протича риболова? Скучно. Имаме една изкарана риба. Какво се върткаш с този гимбъл? Чакай, че се изгорих да го ева. Затова се върткам. Готово. Монтажчето е готово. Снежен човек с Supreme Tiger и оранжево пъпъпче Red Storm. Просто такова нямам. Интересна комбинация. Да. То по-скоро ще бъде за цвят. Честно казвам, ми се щеше това да е с малко по-малка стръв, ама ще видим. Ако там нещо се подаде си само муцуната. Къде? Буквално пред носа на пръчките ми. Не съм видял. По-добре. И сега ще го смена монтажа. След това ще презаметна въдицата. Ще си нахрана петното и следващата. Следващата. Покажи сега какво ще направиш. Дипнато и... Чакайте, ако се разсичва. Ще ядем на тази маса след малко. Теоретично. Сега ако не си отцапаме стола, би било хубаво. Така.
като селяните. О панталона. Ма аз съм си от селото, Асеновград съм, така че. И да, който смята да прави злобен коментар, ще хвърля на 50 метра с напръсника си, не ме интересува. Как падна? Заковах го на Perfection. Сигурно си сме клипсали дистанцията правилно. Да. Вземи големия спом. Що? Защото си як. Принципно е така, ама сега... Така ще видим как ще върви. Ако нещо сложи големи. Ти голяма лъжица, по-малък спом. Да. На голям майстор, голямо инструмента. Моля? На голям майстор, голямо инструмента. Кой ни разбра? Знаеш какво правят мъжете с големи патки в баните? Ко? Няма как да знаеш. Така е. ...13 сантиметра са напълно достатъчни, само да кажа. А това част от техниката ли е пъшкането или... Да, трябва да се чуе много звучно. И тогава вече знаеш, че си ударил клипса. По възможност е хубаво даже дръжката да те изшие в стомаха или в топките поне. No! God, please, no! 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 Вземи големия, не се мъчи. Give me the big rocket. This is the big rocket. I put big rocket in big hole. Трябва да пише субтитри, не знам дали знаеш. Те просотиите ги разбират от раз, няма страшно. Тъмън ще видя новия спот, между другото, как се държи с големия спон. Въпреки че то на 50 метра, как да се държи, нали смисъл? Ба, това тежи. Това няма да завърши добре така. Бао, мамата, това се едно триската ударил водата. Не са отворили, бе. Добрата новина е, че не щупих пръчката. Ние сме дошли да ловим риба, не да трошиме пръчки. Принципно, да. Кой знае какво стана? Много си як. Виж сега, не ни трябва голям спомп. Добре, нахранихме и последните пръчки, демек моите пръчки. Прехвърли ги, и двете са с... Да. Хайде! И двете са с чисто нова стръв. Разделени са, дългата е на Red Storm, късата е на Supreme Tiger и са нахранени и се надявам през нощта нещо да излезне, защото ме заболя вече дясната ръка да мам. Цял ден мам с този спот. Не е лесна работа. Така че
сега ще седем да хапнем, да пинем. Опа! Дзън, добре. Седем да пинем, да апнем. Благодарим. На здраве. На здраве. На здраве. Стал. И да починем малко. Не знам през нощта какво ще излезне като риба, дали въобще ще излезне нещо като риба. Надявам се да имаме някакви нощни риби. Лохнес ще излезне. Лохнес ли? Лохнес. И живот и здраве утре сутринта, раничко, като изгрее слънцето. Даже мисля да си изгаси сигнализаторите, да мога спа. Ти искаш да спиш ли, бе? Не, бе. Ти Данчо ли се казваш? Не. Кой Данчо? Само Данчо спи през нощта, докато му кълве, така че... Кой Данчо? Кой може? Да здраве, Данчо. Ай. Камера работи. Камера работи. Здраве. Живи здраве. Много добре. Страхотно. Само Данчо липсва. Кой липсва? Данчо. Аха. Ама не го пускат. Сори, Данчо, не те пускат, брат. Пием за теб, брат. Навию ли сме? Добро утро. Часът е 5 часа. И моето петно е то са. Аз съм живичка. Разпи се с една риба. Около 5-6 кг е. Нещо такова. И така. Като цяло много мъртъв риболов. Добре си поспахме за момент. Да. Поспахме си. И така. Ще видим следващите 48 часа какво ще се случи. Пускаме я. И лягаме. Добро утро. Тази сутрин бяхме събудени от две малки риби ли бяха? Май две малки риби бяха. Удариха на дългата и на средната въдица на ицето. Изкарахме ги, но като цяло не беше нищо интересно. През нощта всъщност, дето излезна едната, беше по-тъмничко, когато излезна. И рано сутринта почти на изгрев излезна и втората, но буквално нямаше нищо интересно с нея. След това аз успях да позахрана малко. Просто хвърлих останалата храна, която имаше от вчера на двете петна. И най-вероятно малко по-късно, нека сега да мине някакво време, след като сме пляскали с пломба във водата, ще тръгна да вкарвам вече още по-свежа храна, по-прясна и другото, което мисля, дългата пръчка, която в момента ми е на 94 метра, да я скъся малко, защото от нея, честно казвам, откакто излезна първата риба, не е излизала друга риба. Което като цяло не виждам голяма файда от нея да я държа на тази дистанция и най-вероятно просто ще я скъся, ще пробвам да дръпна на 80 метра. Хем ще се поддържа по-лесно, хем ще играя по-начесто с ПВА на тази дистанция и ще мога да захранвам по-често на тази дистанция. Проблемът е, че отсякъде сме заобиколени с лодкари.
Секторът, който е зад нас, играят с две лодки. Секторът, който е до нас, също играе с лодка. И реално погледнато нямаме много какво да направим, освен да храним, да презамятаме и да поддържаме петното живо. Мисля, че това ще е основната цел на днешния ден, да поддържаме петната живи през цялото време. Ще видим как ще бъде, но за сега това, което трябва да се случи, е да си спием кафето. Айде! Ван, какво става? Ван, какво става, бе? Цял ден седиме и си бъркаме, ама ела по-насам, защото така звука... Цял ден седим и си бъркаме в носа. Нема риба, братче. И се чудим, и самаем, и захранваме, и какво ли не. Викам, човек, това няма риба тук. Даже съседа мина, нали помниш, мина с лодката да видим с сонара какво се случва на дъното. При нас няма риба просто. И точно преди 5 минути, защото сега пък задуха някакъв зверски вятър, най-вероятно го чувате на микрофона този вятър. Аз съм питал да го изчиста, ама кур. Така е, бип. Какво каза? Бип. Кур, че се не чува. И тък му беше спрял за 5 минути вятърът. Дясната пръчка реших да изшия без такова. Без топче? Не бе. Без кука? Точно така. Така? Без кука. И? Реших да я шия без да замервам, без за такова, просто колкото мога пръчката да натаковам. И буквално 5 минути след като я хвърлих... Само да уточним за зрителите на таковам, какво означава? Замеря. Да, и продължавай. И тя взе, че удари. Мисля, това е от дистанция, която е над 90 или даже може би над 100 метра, защото бая си полетя това преди да... Не съм я мерил, нито на колците, нито по никакъв друг начин. Просто иших с злоба напред и където падне, братче. Днеска толкова вече им писна от... Обаче бая натиска. Това не ми харесва. Или е голямо, сега ще влезна в другата, естествено. А може би имаш двоен рън? Не бе, това съм аз. Тя тази, нали, я хвърлих на 30 метра. Да, ние понеже знаем, че ти си long range angler. Да бе. Върви супер странно, човек. Ето, вече я виждаме. Как се зумва, бе? Добре, добрата новина е, че е шаран, не е сом. Лошата новина е, че май съм си оплел. Май скърта аванса. Тръска главата по ущината, ще трябва да влизам във водата. Стегни аванса, че изрони зъбите.
Кажи нещо. Нещо имаш физиономия вече. Най-накрая голяма риба! Ето е. И рибата, която излезна преди малко. Изших просто пръчката на максимална дистанция, на която мога да я изшия. С един гол поп-ъп, буквално абсолютно нищо специално. Мисля, че трябва да връщаме, защото стана изключително шавлива и доста трудно я задържам вече. Така че мерим я, теглим я да видим колко е голяма и ще връщаме обратно във водата. Ай! Фак! Найс! Добре. 14,5. Там някъде, да. 14,5, 15, там нещо от сорта. Добре, добре. Пуснах ти я да ходи към твоите. Пуснах ти я да ходи към твоите, да знаеш. Какво правиш, бе? Гледам. Какво гледаш? Прогнозата за времето. Кога ще спре да духа ли? Да. Не знам. Много тегаво, защото сега не можем нищо да направим, брат. Нито да захраним, нито да прехвърлим въдицата. Така е при риболова, от ръка е така. Затова вземи си лодчицата. Чакай малко. Я така да чуем заключението за момента. Кое ни харесва повече? Риболов от ръка или риболов от лодка? Много ясно с лодка. Защо не намираш риболовът за ръка толкова хубав, колкото от лодка? Защото е чикиджийска история. Духа насрещен, духа страничен, спомбова ли не късахме, маркер ли не късахме, но пък не си ги късаме, си влизаме с спининг пръчката и си ги ловиме, което си е факт. Ами да. Но всеки риболов си има своя чар. Ако ушия някоя риба хубава и аз, може да ми допадне, но за сега съм пас. Викаш, няма да повториш. Викаш, няма да повториш. Не съм казал, че няма да повторя. Ага. За сега съм пас. Ще убедиме, няма страшно. Имаме цял още един ден. С вятър. Надявам се, че не, защото това ще ни създаде страшни проблеми. Правиш ли? Сменяваме стратегията. И каква е стратегията? Ще мислим в движение. Бати добрата стратегия. Няма. След 48 часа улов на състезателни рибки 2-3 килограмови, решаваме, че ще играем на дистанция И? 17 навивки. Който иска да ги смята. По 3 метра, 50 и няколко метра. Айде сега 3 метра. 3 метра ти е една навивка на таковата. Добре ли си поспа? Да. Много добре. Викаш, няма риба, спиш идеално. Хапнахме. Пинахме. И така. Сготвихме си. Я виж къде отидоха. Не, кажи честно. Не. Лошото е, че
аз имах някакъв план да шия дясната пръчка на максимална дистанция, без клипс, без нищо, просто да я засилвам на максимум дистанция. Но това значи, че ще влизам в сектора на колегите, които се отсреща, което не е особено добра идея. Мисъл, аз поне съм от адекватните рибари, които проявяват голяма доза колегиалност, а не правят тъпоти, за да преча на останалите хора по секторите. Така че шансът това да се случи сега, да изшивам на тази дистанция, резко намаля. Тя в момента е малко по-напред, нали, от маркера, където разделя секторите. Погледни, там е 4 метра. Аз ти казах, че навсякъде вече е 4 метра. Ти не ме слушаш. И не знам. Въпреки това, тактиката за тази сутрин като цяло е, това реално е последният ни ден тук, утре сутринта, по това време вече трябва да сглавям багажа. Спирам да храня с спода, няма да вкарвам абсолютно никаква храна. И единственият хранителен източник ще бъде от ПВА-тата, които ще слагам на монтажите. Идеята ми е супер малки петънца, концентрирани там, където ми е монтажа, за да може рибата, когато отиде, да бъде провокирана от стръвта, от интерес, защото тя в момента просто не иска да се храни. Тя не иска да се храни и цялото това бухане с пода на храна вътре, вече сме вкарали немалко храна, просто няма абсолютно никакъв смисъл. Дали заради термоклин, който се е получил, дали заради някаква друга причина, нали, няма как да знаем. Но идеята е, че посредством тези ПВА-та, които ще бухам във водата с монтажите, се надявам да ги провокирам по-скоро интересът им, а не желанието им да се хранят, защото те определено в момента не искат да се хранят. Също така за стръв всякакви дразнещи лафтари и поп-ъпи. Това е идеята. Просто да има нещо, което визуално и така като аромат да им привлича вниманието. И те като отидат, нали, като видят и ПВА-то, идеята е, че нещо може да стане и да фанем риба най-накрая. Така да е, вече имаме някакви риби, просто не са рибите, за които дойдохме. Определено не са и трииската, за която дойдохме. Ние дойдохме за една конкретна трииска. Така че едва ли това ще завърши на филма. Надявам се обаче поне приключението ни тук да е достатъчно адекватно в края на излет, а той вече наближава.
Тази риба. Тази риба, да ми скъса кепа. Задуха някакъв зверски вятър. Той духа от няколко часа всъщност. И едвам, мале, тази риба сере ли нещо? И понеже не можем да гоним дистанция, реших, че всичките ми въдици ще бъдат на близка дистанция. И на близка дистанция с ПВА. И ето какво дойде. На около 25-30 метра. Не е особено много като дистанция, наистина. Но най-накрая дойде една по-свясна риба. Всъщност първата риба за днес, то нямаме друга риба май, нали? Нямаме. Да. Нямаме. Така че да, мисъл. Най-накрая имаме още една рибка. Този излет е изключително тегъв. Поради една или друга причина направо много зле. Но това е. Айде да връщаме. Само една бърза проверка и я пускаме обратно. Башке, ще си стъпа на въдицата. Според ицето е 10 кг, според мен е 12,5. 14 минус. Килограми. Минус кило и половина това. 12,5. Yes! Nice! То само вид, не? Ап! Ама тая малка. За опашката ли е хвана, бе? Верно ли е за опашката? Ти видя ли? Това ако се е хвана за опашката, обещам няма да се смея много. Не, за устата. Тя да не се отдава, че не мога да плувам. Не мога да плувам, да не се отдава. Продават се две въдици. Хубаво. И тая ще влезе в тигания, филма. Къде ще влезе в тигана? Аз не знаех, че сме кулинарен канал, но... Какъвто вятъра. Хубава риба, бе, тази е вкус. Да, просто в началото се движеше като малка риба, такава с много напани. Малка риба с много напан. В смисъл, нали знаеш как те правят те така цък, нали? Когато Ванко каже, че рибата не е голяма.
Fucking hell. Такова, защото... Не бе, от другия край, бе. ...20 минути след първата риба. Fucking hell, това тежи. Удари втора. Ето. Отново на близка дистанция. Отново на супер случайната стръв на розов поп-ъп Sticky Bites. Не, да, Sticky Bites Signature Squid с PVA на около 30 на метра дистанция. Страхотна риба. И много борбена. В началото помислих, че е някакъв маник, а то се оказа бати дебалака, брат. Бас, страхотната риба. Тежи. Аре. Ще я мерим ли? Ще я мерим след малко. Давай да претеглим и да я връщаме във водата. Според мен е 18. What? 20 и половина. Отивам за лимони. Fucking hell! Сака кило и половина. Ванко? Yes. Искаш пак гащите ми да снимаш, нали? Брат, пускам ги се към твоите въдици, да знаеш. Сега ще клъвне там, не се бавам. Какво стана? Риба ли? Дръбосък. Ама риба. Как ще е малка, бе? Да не е голяма, бе. Супер си е, какво? Бати, колкото ми се откачи. Идеално, няма да се мъчиш да я махаш. Да. И уловото ми падна. Перфектен. Талка. Буквално като по учебник, то така трябва. Та от шавливите. И газели и пръсна, бе. Това прозвуча малко безсмислено. Добре. Па супер е, какво? Такива ги ловим тук. На стеничката. 5 килограма. Идеално е, какво? Супер.
Може да я пускаме. Айде. Добро утро! Ние тази сутрин се събудихме доста раничко и честно казано вече опаковахме багажа. Вечерта напълно очаквано беше спокойна, някъде към 2 часа удари една малка тройка, 3 кг риба, така че реално погледнато нямаме кой знае колко допълнително ловена риба след тези последните големите, които ги видяхте. Като цяло си беше спокойна нощта, типично за Арбовия вечерта няма кой знае какъв голям улов. Така че поспахме и рано сутринта се събудихме, събрахме всичката багажерия. Както забелязвате, всичко е на купчинки и готово да бъде наредено в джипа. Ицо отиде да го вземе. И единственото, което остана всъщност е газебото, защото има малко влага отвътре и има нужда да поизпръхне още някоя друга минута, но предполагам, че докато Ицо дойде и се върне тук, газебото вече ще е изпръхнало и изсъхнало. И така, аз имам нужда обаче от кафе. А вие можете през това време да лайкнете видеото, да го споделите с приятели, да се абонирате за канала и живот и здраве, ще се видим от нова локация съвсем скоро в ново видео. Благодаря ви, аз съм Ванката от The Fishing Camp и до скоро. Чао!